Здравейте, хора! Аз съм Мен Краун, това до мен е Мелчеве. Аз съм Мелчеве. И в днешното видео ще играем този интересен сервер, но поради някаква причина не успяхме да рекорднем и сега ще трябва да рекордвам наново, но накратко ще ви разкажа какво стана. Накратко, ние бяхме на спаун и не можехме да чупим, както все още не можем да чупим. И не знам защо, но ни очудва доста. Нека да спим. Намерихме едно село, което решихме го лудно, намерихме доста добри книги и една много интересна книга, която ми направи огромно впечатление, като я прочетох. Накратко беше как на изток, севера и юга са имали война. В това са цели. Имаше Застреляли са някакво момче. Да, застреляли са момче и са почнали война, обаче след около 2-3 години война са се спряли и до ден днешен все още няма войни. И накратко И в момента разглеждаме някакви празни градове, не знаем още какво се. Не сме толкова в историята. Сега просто гледаме, да, както каза, градове. И търсим вече замък. Поне така предполагаме, че има някакъв замък на една много велика... Не, едно много велико племе. Халксворд. Да, Сворд. Така мисля, че се чете. И предполагаме, че има замък и този епизод задачата ни е да го открием. Лутнахме миналия град в предишния епизод. Може да видите аз в предишния епизод Off Cover. Може да видите колко много различни книги с истории има. Така че ще направим отделен епизод, може би трети или четвърти ще се падне, в който четем само книги. Това тук е книгата, с която беше за войната между... Да, нарича се... Как се наричаше? Войната на изтога. Да, войната на изтога, буквално. Тук има някакъв приятел с конч. Здрасти, брат ми. Кълсей ми бърз лоу трейд пост. Иска някаква карта. Има някакъв мит. Имаш мит. Пази го. Няма да продължаваме по тия пътеки. Може и той да идва от замъка, не се знае. Поне аз така предполагам, може и да идва от замъка. Оп. Катакомби. Виж какво открихме. Ела тук долу. Погледни това. Не, да. Брат, това не мога да го взем, нали? Да. Не мога ли да взем? Мамка. Добре, тук открих някакви 3 чил къщи. Още една карта. The Basic of Alchemy, Volume 1. Откриваме една и съща карта и аз вече не знам. Една и съща книга. И аз не знам колко пъти са. Map of N. Това е града. Това е града. Това тук ли е града? Не се открия. Ти какво продаваш? Да, това също продава алхимик. Той е също алхимик. Да речи сега, Дримър, ако искаш разгледай. Тук има нещо странно. Кенев? Да. Разгледай колега. Има някакъв арчер. Това е арчера! Това май е арчера! Това да не е арчера от историята? Да, има и благодарение на този арчер е започнал. Seven Giant Spiders. Не. Как му скрадна работите? Няма се облича как него е. Добре. Глеждай се западащи паяци от дърветата. Взето е лъка да му е гадно. Ела. Виж какво открих. Виж. Мелчи ви. Бързо, бягай. Това. Гледай какво открих. И аз чакайте само да проверя дали рекордваме, супер. Виж какво открих, Мелчи ви. Това е къщата Луна. Нещо такова май беше. Помислиш, че ми пише идиот. Не, дюд. Добре.
Събирам злато да мога да си купа ризница от някой бляксмитър. Нямаме. Какъв си че? Под прикритие ли си, бе? Какъв си? Хора, това е някакъв замин, не бе. Така, продължаваме с търсенето на някакъв замък. Що замъкът взе? Не бъде. Онче, бонче винаги работи, така открихме този град. Онче, бонче, ето. Натам тръгваме. Чай малко, бе. Следвай ме. Какво? Там има град. Къде, бе? Има мап. Ма я провери първо да не е наша или то втория, който открихме. Не. Тук има някакви каменни работи. Чай първо да минем през тук. С мъля е града, с мъля е града. С Къща! Това е, да! Това е... Ако не... Едрария, нали? Нещо такова. Едрария, да. Да. То е имам книга специално за то. Ще прочетем като стигнем там. И terms that will be used in this book. Значи, да, преводач. Къде си? Идвам. Заповядай. Първо ще го Първо да стигнем в града и ще почнем да четем. Добре. Не само тук да я лутна тая къщичка. Може да изкараме нещо по... Някаква идея и как съм мина. Чакай, нещо изпускам. Тук искат паркур мастер. Добре, вътре има нещо важно. Запушена къщата има нещо важно вътре. Тимна. Чакай малко. Намерих друг мап. Чакай. Чакай. Не. Текст пей. Да, взех това. Torment Soul. Виж. Виж какво открих. Между другото, вече разбирам защо почти ми one-shot меча. Пише Cuts like a dream, swings like 1-2. Значи, почвам на но Изчакай. Нагоре. Нагоре е градът. Нагоре ли трябва да е градът? Открих някаква мина, май. Май открих мина. Мина. Ела, да съм през тая гора нагоре. Те случайно да не са били наши хора, бе. Следвай, мана, тук е. Изчакай, че тук има някаква мина. Бе, това да не е подземен град. С другото, да има такова нещо на мапа. Тук има някакви мини. Не, пътека е просто. Идвай, открих нещо. Трябва да чупим врати с ръце. Колко мъжко само. Открих някаква къща на Caveman. Flint and Steel. Стабилно. Това беше в къщата. Друго нямаше. То даже не е къща, според мен. Овчек. Проверяваме. Записваме. Супер. Ако се чуете, да, записвам с OBS. Добра опция. Добре, тук нека следваме пътеката всъщност. Най-добре. Ела да следваме пътеката. Да, тук нещо, явно някакво свач. Не мога ка. Да. Свач ще е имало тук. Половината път го няма. Горе в планините ли е случайно градът? Чай, към планината ли отива? Не, ела.
За тоя хълм ли? Не точно. Чай да се качим на от хълма, може би мога да го видим. Но. Не, аз се кача на го... Виж какво открих! Кула! Открих кула! Хора, този епизод е много интересен. Добре. Да, ето го началото на градът. Съжалявам, някакво съобщение. Проверяваме отново запис. Окей. Хора, открих някаква кула. Тук що открих кула. Мелче, маня тая глава. Не знам, изглежда. Нещо за главата ли ка? Да. Не. Бъркаш. Между другото, там има някакви леки колони, тъй че си тръгни над там. Но яки колони, бе, гробищни. Оп. Изкачваме се от другата страна, мога да намеря как да вляза в тая вещерска кула. Къде е входа на това нещо? Откъде? Се влиза тук. Продължаваме. Идвай, две ръце. Ти чупи долния блок. Колега, ела тука. Дримър. Опа. Не. Добре, аз ще отида проверя това гробище и ти са пробва да влезеш в къщата. Аз да пообиколя обкана на хората. Добре, това гробище ли е? Какво е? Ритуал? Това не е било... Гледай къв дънджан само. Само наш чака. Ето и тук ще се изкара мазничък лут, ама влизам с меча и щита на ръка. As you enter the tunnel, you feel a light breeze push your face. Много добре, чупим камък с... Чакай бе, тук май влязах. Не, тук не бе. Намерям. Чакай, аз влязох в някакъв дънжън. Това са подземни пътища, между другото. Колко тунели има тук? Ти експлорвай. Тук аз трябва през града да минавам. Открих нещо огромно. Тук има умрели хора. Стойнов, ти си до мене. Дримър, до мене си. Знам. Чакай, тук има скелети на... войници. Ти ли ги убива? Не, тай срам. Абе, ти кони... Къде си? Не си в кулата. Ти качи ли са догоре? Или не си? Чакай, аз имам хентър перо. Mythical shard. Ghost. Чакай, аз сега слот тая глава. Шест голд. Той имало път отстрани, Стойнов. Имало по-пряк път. Чакай, тук има някакъв гост.
Майко, какъв съм точен. Направо снайперист. Стойнов няма нищо горе, лутнах, слизай. Слизай направо. Да търсим града. Ме очеви, говори малко. Така. Продължаваме. На къде сме? Тук надолу аз ще сляза. Да видим къде ще се озовем. Чакай, руина. Открих някаква руина. Там. Най-отдолу има някаква руина, да знаеш. И гора. Хелп. Не очи. Атакуван съм. Идвам. Нямаме хора. Си на работи, бе. Какво си? Открих замъка. Открихме замъка. Хора, това беше за днешния епизод. Излязохме с много добър. Да, ето го замъка. Най-после стигнахме до този замък. Явно това е Елдър Гран, нещо такова. И в следващия епизод очаквайте още по-интересни моменти, защото ще се намазва. Да, но първо трябва да намерим как да влезем вътре. Да, ще влезем вътре, тогава ще спрем видеото. Здрасти, брат ми. Здрасти. Watch your tongue, Добре, колега. Аз мога да ви избия тук половината армия, да яма. Това беше хора за днешния епизод. Къде си, бе, Мелчи, бе? Със злоба искаш да влизаш в знаме. Как очакваш хората да ни приемат? Гледай го. През оградата влиза. Ще намерим някой блаксмитър, ще ни продаде. Ние сме тук при затворниците, бе. Ари да я чупиш с две ръце. Чупи. Ти няма чупини, брат. Има. Дай, чупи. Влязохме. Сега сме в затвор. Охо, здрасти, брат ми. Какъв си ти? Кой има при тебе? Нещо няма. Нищо интересно сега няма при затворниците. И аз съм част от затворниците. Отстранили. Аз тук се качвам малко по-нагоре. Добре, дай да учим в някаква зала, просто и това да е. Кой има наблюдател? Айде. Това ще е. Чай, дай да се качим отгоре. Не отгоре. Warehouse Workers Only. Добре, това ще го разгледаме в следващия епизод. Качвай се нагоре. Окей, хора, вижда се много хубав. Да, тук мисля, че е перфектно. Само да лутна честа и спираме. Добре. Това беше хора за днеска. Мелчи Вяла. Ето ко Мелчи Ви отзаде идва войника. Това беше хора за днеска. Много добър епизод, мисля, че... как ма покрива. Много добър епизод, мисля, че направихме. И това е нашето приключение. Ще се видим във втори епизод. Чао! Когато се видим. Когато се видим.